Здравейте, пътешественици! Аз съм Краси Георгиев, живея в Милано и заедно с туристическа агенция Трипело ви водим из забележителната Северна Италия. Днес сме в Бергамо, град кацнал на хълмовете на Ломбардия, където културата, историята и изкуството се приплитат в удивителна комбинация. Ще разгледаме основните му забележителности, ще опитаме от вкусовете му и заедно ще открием тайните му. Да започваме! Бергамо се намира в Северна Италия, в регион наречен Ломбардия, точно в подножието на величествените Алпи. Изключителното при него е това, че градът е разделен по вертикала на две части. Долният град Чита Баса е модерен и оживен италиански град, а горният Чита Алта е запазил средновековния си дух и до днес е заобиколен от величествени крепостни стени. С площ от около 40 квадратни километра и население от приблизително 120 000 души, Бергамо е сходен по големина с български градове като Русе или Стара Загора. А ако включим и прилежащата провинция, числото скача до над 1 милион души. Нещо като софийска агломерация, но с Алпи на хоризонта вместо Витоша. Географски Бергамо се намира на границата между два различни свята – плодородните равнини на долината на река По на юг и величествените подножия на Алпите на север. Бергамо е един от икономическите двигатели на Ломбардия. Градът е известен с високотехнологичната си индустрия, особено в областта на машиностроенето, текстила и фармацията. Секторът на туризма също процъфтява. По данни от последните години, градът привлича над 2 милиона посетители годишно. Бергамо често е наричан входната врата към света, заради международното летище Орио ал Серио, което е и ключова точка за нискотарифните авиокомпании. Ако летите до Милано с полет от София, Пловдив или Варна, вероятно ще кацнете тук. А от този момент нататък ще се погрижа да ви посрещна и да ви заведа до дестинацията, която сме запланували. Започваме пътуването с историческия фуникуляр, който свързва долния град с горния.
Ако сте с мен, не трябва да мислите за закупуването на билети, но ако посещавате Бергамо сами и решите да използвате фуникуляра, трябва да имате предвид, че билетите се купуват за зони и на вас не ви трябва друго, освен само и единствено за да се качите до горния град. Кажете го на касиера. Построен през 1887 година по замисъл на инженер Алесандро Ферети, той свързва двете части на града, запазвайки старинната атмосфера на придвижването. В ранните си години фуникулярът е функционирал с парна машина, която е осигурявала движението му. Днес съоръжението е изцяло модернизирано, предлагайки удобно и плавно изкачване. Макар пътуването да трае само няколко минути, от вагоните се разкриват великолепни панорами към долините и модерния град, които не са за изпускане. След слизането от фуникуляра попадаме в самото сърце на старинния горен град на Бергамо. Тук кълдаръмените улици ни въвеждат в пейзаж, който сякаш е спрял във времето. Стъпвайки по камъните, изгладени от стотици години история, усещаме духа на миналото, който изпълва това магнетично място. Тесните криволичещи улици са обрамчени от масивни каменни фасади с старинни дървени врати и цветни капаци, които изглеждат като част от картина. Кълдаръмът създава не само визуален чар, но и звукова мелодия. Тихият звук на стъпките сякаш резонира с спомените на многобройните хора, преминавали по тези улици през вековете. Тази хармония между спокойствие и историческа величественост превръща горния град в истински жив музей, който устоява на съвременните промени. Историята на Бергамо е като древен ръкопис, разказващ за хилядолетни трансформации и легенди. Началото си градът води от 6 век преди новата ера, когато келтското племе ценомани основава селище в подножието на Алпите. През 3 век преди новата ера регионът е завладян от римляните, които създават колонията Бергамум, чието име вероятно идва от келтската дума «берг», означаваща хълм. След векове на политическа борба и 2 граждански войни, през 49 година преди новата ера, по време управлението на Гай Юлий Цезар, жителите на Бергамо получават римско гражданство, което води до процъфтяването на града като важен търговски и стратегически център. През 395 година умира Теодосий I, последният император, който успява да запази единството на Римската империя. Огромните територии на империята, простиращи се от Британия до Сирия, се разделят между двамата му синове. В следващите десетилетия Западната Римска империя постепенно отслабва под натиска на готи, хунски племена и други народи, сред които вероятно са и предците на българите. През 476 година последният римски император на Запада, Ромул Августул, е принуден да се откаже от трона, предавайки властта на Гота Одоакър, с което Западната Римска империя окончателно се разпада. След този повратен момент съдбата на Северна Италия преминава в ръцете на остготите, а по-късно и на лонгобардите. Те са победени от франките чак през 8 век, които ги включват в своята империя. През 10 век империята на франките се разделя на 3 и Северна Италия попада в рамките на германската свещенна римска империя. Въпреки че технически са под властта на императора, бергамаските, както и много други италиански градове, успяват да запазят относителна самостоятелност и да вземат сами решения за своето бъдеще. Това е така нареченият период на комуните.
Най-добрият пример за архитектурата на Бергамо от този период е дворецът на разума – Палаццо делла Раджоне, който се намира на източната страна на Пияца Векия. Това е най-старият граждански дворец в Италия, изграден между 1182 и 1198 година. Тук гражданите активно участвали в управлението на правосъдни, икономически и обществени дела, а дворецът символизирал независимия дух на комуната. Под краката ми лежи истински шедьовър. Невероятно преплитане на история, на култура, на наука и на духовност. Слънчевият меридиан, разположен точно в приземния етаж на Палаццо делла Раджоне, проследява месеците и точно отброява календарните дни. През 15 век сградата започва да се използва основно като съд, което дава и името й – Дворец на разума. През 19 век дворецът губи своята политическа роля, а през 20 век е реставрирана и превърната в туристическа атракция. Днес Дворецът на разума приютява музей на фреските и продължава да бъде символ на историческата слава на Бергамо. Но и периодът на комуните не трае вечно. През 1428 година Бергамо попада отново под контрола на външна сила, този път на Венецианската република, която ще го управлява почти 400 години. Светлейшата Венеция гледа на Бергамо с особено внимание, което проличава в изграждането на внушителните отбранителни стени на горния град, символ на сила и просперитет. Тези укрепления, които днес са вписани в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО, са не само инженерен шедьовър, но и безмълвен разказвач за богатото и бурно минало на града. Ето ни на Пияца Векия. Пулсът на Бергамо, който бие повече от 20 век. Тук времето сякаш е вплело нишките си в камъните под краката ни, разказвайки за величието на Рим, за тропота на лангобардските коне и шепота на венецианските благородници. Изграден върху стар римски форум, Пияца Векия е свидетел на историята на Бергамо, неговите мрачни и щастливи моменти. В средата на площада се намира фонтанът Контарини, построен през 1780 година от Алвизе Контарини, като подарък за жителите на Бергамо. Фонтанът впечатлява със своите изящни детайли – лъвове, змии, дракони и сфинксове. Всеки елемент носи своя символика. Лъвовете, например, напомнят за историческата връзка на Бергамо с Венеция, докато змиите и драконите добавят усещане за сила и трансформация.
През 14 век Венецианската република и родът Контарини играят важна роля в търговията с изтока. Първоначално търгуват с Българското царство, но когато то отстъпва Балканите на Османската империя, продължават търговията и с нея. На нас, българите, венецианците са донесли не само стоки, но и любопитни италиански думи, като думата монета или ресто, както и думата торта, което ме подсеща. Хайде да хапнем нещо сладко. В Италия закуската рядко се яде у дома. Местните предпочитат да я споделят в близкото кафене, където разговорите, аромата на прясно изпечени сладкиши и аромата на вкусно италианско еспресо допринасят към очарованието. Просто, вкусно и пълно с живот, като самата Италия. Хайде да го направим и ние. Ciao, buongiorno, siamo al Caffè Colleoni in Bergamo Centro in via 20 settembre e niente, come colazioni principalmente noi in Italia siamo prevalentemente sul dolce. Per quanto riguarda il dolce abbiamo dei croissant o per quanto riguarda delle torte, oppure abbiamo delle variazioni anche comunque per dei clienti che sono stranieri, quindi pancakes oppure waffle. Abbiamo anche delle colazioni ovviamente salate, però principalmente la colazione italiana è per quanto riguarda croissant che sono fatti cioccolato, pistacchio, crema, alle mele, oppure la girella con l'uvetta che è un must. Per quanto riguarda i caffè, principalmente il cappuccino non dopo per favore le 12 del pomeriggio e non bevuto con pasta, però abbiamo solitamente la colazione si fa con un caffè espresso o un caffè doppio, quindi un doppio espresso, e cappuccini per quanto riguarda un caffè senza decaffeinato, un ginseng e un orzo, che sono delle tipologie di caffè senza caffeina, oppure per quanto riguarda macchiatoni e cappuccini, che sono la stessa cosa con meno latte rispetto al cappuccino. Популярна философска мисъл казва, че човек е истински щастлив, когато намира щастието в малките неща. Аз смятам, че лесно се намира щастието в малките неща в Италия, когато пред себе си имате вкусно, прясно, горещо италианско еспресо и още по-вкусен италиански круасан. На здраве! Време е да насочим поглед към сърцето на Стария град, където две архитектурни съкровища, разположени рамо до рамо, омагьосват всеки посетител, от набожни поклонници до ценители на изкуството. Величествената катедрала Сан Алесандро и изисканата църква Санта Мария Маджоре с прилежащата и капела Колеони са не просто храмове, а същински бисери на културното наследство, над които времето сякаш няма власт. Този внушителен дом на вярата, посветен на светеца, покровител на града, е истински символ на Бергамо. Неясното и начало, скрито под пластове вековни легенди и археологически открития, и придава още повече магнетизъм. Завършена през 1889 година, фасадата от бял мрамор от Бутичино е изящен портал към историята. Над тройния вход, пазен от статуята на свети Александър, ни гледат фигурите на вярата и надеждата. Всеки детайл тук говори за майсторството на своето време. Вътре катедралата разкрива богат интериор, куполи пропити със светлина и капели, всяка със своята уникална история. Реликви, картини на знаменити майстори, както и чудотворното разпятие ни прикамват към размисъл и възхищение.
Легендата за свети Александър е жива тук. Римският офицер, отказал да преследва християните, избира мъченичество пред измяна. Днес неговата златна статуя на върха на катедралата сякаш продължава да бди над града, а всяка година на 26 август Бергамо празнува своя светец с шествия, обединяващи всички поколения. В дълбините на средновековието, сред сенки на страх и неизвестност, една невидима сила преминава през Европа – чумата, черната смърт. Тя не жали нито бедни, нито богати, а сред онези, които я преживяват, се заражда нещо неочаквано – вяра, преобразена в камък. Тук, в древния град Бергамо, изпълнен с благодарност за своето избавление, хората отправят обет. И от този обет, като могъщо дърво, израства един от най-величествените храмове на Италия – базиликата Санта Мария Маджоре. Но това не е обикновен храм. Неговата архитектура е загадъчна, лишена от централна фасада, а входовете й са разположени по периферията, сякаш приканват поклонника да обиколи светостта, преди да престъпи вътре. Над Порта дей Леони Роси, северният портал, в арки и стрелисни форми са разположени статуи на светци, застинали в камък като стражи на вярата. Романският стил на базиликата с строги външни линии създава усещане за сила, за непреходност, за стабилност. Но тази външна сдържаност контрастира с бароковото великолепие вътре, което навежда на усещане за Божие величие. Влизаме вътре. Тишината тук е различна. Тя носи ехото на вековни песнопения, на шепота на поклонници, на бурни молитви, отправени в отчаяни времена. Величествени гоблени се спускат от стените, вплитайки истории за благодат и жертва. Последната вечеря, нарисувана от ръката на анонимен майстор, предава момента, в който Христос посочва предателя. А после, сред сенките на вековете се разкрива нещо поразително – дървото на живота, фреска, изпълваща цяла стена, разказ за духовния път на човека. Сред лабиринта на тесните улички на Бергамо, прилепена като скъпоценен камък към базиликата Санта Мария Маджоре, се издига една изключителна ренесансова перла – капелата Колеони. Годината е 1472, в разгара на Ренесанса, когато Европа преживява културен и архитектурен възход, един човек, военен стратег и благодетел, решава да остави нещо повече от легенда – вечен дом, издялан в мрамор. Този човек е Бартоломео Колеони. Не просто войн, а фигура, която въплъщава чест, власт и амбиция. Архитектът Джовани Антонио Амадео е натоварен с задачата да сътвори нещо грандиозно. И той го прави. Използвайки бял и розов мрамор, той изгражда фасада, която пулсира с живот. Релефи, преплетени геометрични мотиви и скулптури, които сякаш разказват истории от друг свят. Но когато прекрачим прага, откриваме истинската съкровищница. Фреските на Джовани Батиста Тиеполо
използват пространството с нежни светлини и сенки, превръщайки го в галерия на небесното вдъхновение. Тук времето спира. Всяка фигура отразява не само религиозна преданост, но и могъществото на един човек, който се е превърнал в символ на своята епоха. Човек, чиято тактика и преданост към Венецианската република са го направили легенда. Днес, столетия по-късно, капелата Колеони продължава да ни удивява. Не просто като гробница, а като свидетелство за онази епоха, когато човекът е вярвал, че чрез изкуството и архитектурата може да надмогне времето и да се докосне до вечността. След като насладихме сетивата си с архитектурните и исторически съкровища на Бергамо, време е да поглезим и вкусовите си рецептори с автентичната бергамаска кухня. Независимо какво изберете, няма да сгрешите, но моето лично предпочитание в Стария град е Таверна дел Колеони. Уютно заведение, сгушено на Пиаца Векия, точно до двореца на Подестата и Палацо Нуово. Но за тях ще си поговорим след като се подкрепим. Бергамо е дом на редица кулинарни изкушения, но три от най-емблематичните ястия са: касончели ала бергамаска – традиционна паста, пълна с месо, пармезан, галета и ароматни подправки, поднесена с масло, градински чай и бекон. Полента тараня – плътна и кремообразна полента, приготвена с царевично брашно и месни сирена, най-често бранци или битто, които й придават неустоим вкус. Стракото да сино – бавно сготвено магарешко месо, крехко и ароматно, задушено с вино, зеленчуци и билки, често сервирано с полента. А за любителите на кулинарните експерименти, в края на видеото ще споделим рецепта за едно от тези автентични ястия, така че да можете да пресъздадете вкусовете на Бергамо у дома. Ако питате мен, една от основните забележителности на Италия не са нейните катедрали или базилики, нито пък ренесансовото изкуство, а кулинарната и традиция. В Италия има много региони и всеки регион се гордее със собствена автентична кулинарна традиция. В Бергамо, например, където се намираме, не пиците и спагетите са това, което би следвало да си поръчате, а ястията на основата на известното бергамаско формаджо. Бергамо всъщност е европейска столица на сирането. Каквото и да изберете, обаче не забравяйте, в Италия всичко върви с италианско. На югозападната част на Пиаца Векия е разположена Торе Чивика, 52-метрова средновековна кула, построена още през 12 век. Днес тя ни представя изключителни гледки, но някога в средновековието е служила за защитата на града, биейки с камбана 100 пъти всяка вечер в 10 часа. Всъщност тази традиция продължава и до днес. Билетът за Торе Чивика и за Палацо дел Подеста е един, но днес асансьорът не работи и за това трябва да се изкача до върха на 52-метровата кула по начина, по който са го правили бергамаските в средновековието. Надявам се да стигна до края. Почивка на половината път.
Както сами се убедихте, изкачването до върха на кулата е предизвикателство, ако асансьорът не работи. Но звучното еха, щом се качите на върха, ще си заслужава всяко усилие. Палацо дел Подеста и Палацо Нуово са две емблематични сгради, разположени на Пияца Векия в сърцето на стария град на Бергамо. Палацо дел Подеста датира от 12 век и някога е служил като седалище на Подестата, средновековния управител на града, а днес помещава историческия музей на Бергамо, който разказва за богатото минало на града чрез интерактивни експозиции. Палацо Нуово е строен между 1604 и 1928 година и първоначално е бил замислен като новата градска управа. Сградата се отличава с класическата си бяла мраморна фасада и елегантните си линии. Днес тук се намира една от най-значимите библиотеки на Италия. Тези два архитектурни шедьовъра допринасят за неповторимата атмосфера на Бергамо и са задължителна спирка за всеки, който иска да се потопи в историята на града. В края на 18 век Венецианската република окончателно залязва на политическата сцена и Бергамо попада под австрийска власт. По време краткото управление на Наполеон в Северна Италия, градът е част от създадената от французина Цизалпийска република, като след 1815 година отново се връща в австрийски ръце. Независимо от тези политически трансформации, Бергамо запазва важността си като търговски и културен център, изправен пред бурите на времето. През 19 век, когато Италия преминава през смутните дни на Рисорджименто, движението за национално обединение на италианците, Бергамо става основна част от тези събития. През 1848 година жителите на града вдигат въстание срещу австрийската власт, вдъхновени от националистическата вълна, обхванала Италия. През 1859 година, по време на историческата кампания на хилядата на Гарибалди, градът играе решаваща роля, като изпраща стотици доброволци в борбата за освобождението на Южна Италия. В знак на признание, Бергамо получава прозвището «Градът на хилядата». Българи също остават следа в този исторически момент. Георги Капчев, лекар и смел доброволец, посвещава живота си на каузата на Гарибалди, като участва активно в неговите дружини. В едно от драматичните сражения през 1849 година той спасява съпругата на самия Гарибалди, бразилката, която неотлъчно следва съпруга си в битките. Друг българин, вдъхновен от идеалите на Гарибалди, е капитан Петко Войвода, чийто принос за италианската свобода не е забравен и днес. След победата на Гарибалди през 1859 година във Втората италианска война за независимост, Бергамо се освобождава от австрийската власт и влиза в състава на Обединеното кралство Италия, утвърдило своето място в националната история. Чували сте, че Милано е столицата на модата, а знаете ли, че елегантният и по-малък брат е Бергамо? В долния град, модерния град на Бергамо, Чита Баса, ще откриете множество модни ателиета и бутикови студия, които създават неповторимия италиански моден стил. Улица Венти Сетебре, където се намирам в момента, е мястото, където елегантният дух на Бергамо среща шопинга и модата. Бергамо е дом
и на още един символ, който вълнува емоциите. Този път от света на спорта. През последните години отборът на Аталанта преживя истински ренесанс, особено след спечелването на Лига Европа през сезон 2024. Това постижение привлече множество фенове не само от Бергамо, но и от целия регион. Дербитата с отборите на Бреша, Интер, Милан, Рома, Ювентус са истински празник, който не бива да се пропуска. Ако желаете да присъствате на матч, свържете се с нас, за да организираме закупуването на билети и логистиката за вас. Това е Бергамо. Град на история, на култура, на духовност и на вкусове. Надявам се, че нашата видеообиколка ви е накарала да пожелаете да го посетите. Ако е така, не пропускайте да се свържете с нас, за да ви помогнем да организирате вашето пътешествие из Бергамо. Ще ви посрещнем на летището, ще ви помогнем около транспорта, включително бихме могли да ви помогнем и с намирането на най-подходящия хотел. Аз ще бъда с вас през цялото време, за да ви помогна да се насладите и да откриете Бергамо по най-добрия начин. Ариведерчи! До скоро!